в лайфа ми повече. Лайфа си е мой. Разбрахте ли, мамицата ви дейба? Махнахте ми профила. С друг влизам. Пак имам още други профили. Така. Блок! Блок за курвата! Блок за курвата, Елеонора! Блок! Който ми пише с момента коментар, че ми се дигнаха нервите, психичните нерви ми се дигнаха, ще бъде блокиран и бала съм ви майката. И сега ще ви кажа кое ми пише в лайфа, кое ме занимава в моя си лайф. Само да сте писали, блок ще има. Къде са модераторите? Къде са модераторите? Ще ми ба майката. Къде са модераторите сега? Модераторите къде са? Полудявам, падна ми пердето. Къде са модераторите? Сега ще е па майката. Аз ще ти пръдна на майка ти в путката, ще ти пръдна там. Умрялата. Така. Който пише в коментар ще бъде блокиран. Ебала съм в газа, мамицата ви деба. Айде, курвичко, изчезвай ти. Чакай сега. Курвичке. Къде си, Елеонора? Айде, Елеонорче, курвичке. Махаш си от лайфа, пове няма да ме гледате, мамицата ви деба мръсна. Злобна. Умряхте вие да ме гледате, фенови деца правите. Яко блок. Репорт за майка ти, още профили имам, бе. Още профили, аз съм силна в тикток, няма да ме съборите, бе. Курви и буклуци мръсния. Репортвате, путката ми репортвайте отзад. И ви благодаря. Аз казах ли ви да ни пишете в коментар? Габриела, блокирваш. Модератор ли си? Чакай. Блок! Блок наред, Габриела! Блокираш веднага, Мила, всички коментари блокираш. Блок! Блок и мют! Блок и мют, Мила! Блок и мют, аз ще ги оправя в моя лайф, няма да пишете, ба! В моя лайф няма да се изповядвате от тук нататъка. Край, блок! Блок и натами ми тук. Ай, блок, ма! Ай, махай сама! Махайте сама! Мръсници гадни! Махайте са, не сте хубави хора, ба! Цял свят сте дълняци, ба! Блок, ма! Аба блокирай ги, ма, Габриело! Наред всичко блокираш, мамила, кот видиш коментар. Блок! Бързо блок! Аз ще ва оправя сега! Лайфа ми спряхте! Коя ще ми спрете сега? Сега ще го заколя! Сега правя манжа с него! Нямам и без това кода ям, ще ям кучишко! Забранено ли е, майко? Не! Кучишкото не е забранено, хората го едат! Сега ще си го сготвя! Сега ще си го сготвя, на мен сметка ще ми държите тук, аз какво ще правя? Дето си пържите децата, дето ги продавате на хората, децата си продавате. Тук с мен сметка ще ми държите. Сега 1000 човека и го готвя в манжата. Сега ще го заколя буклука. Дето стои там, в нас не домре. Да се задуши там.